През 1878 година генерал Скобелев заедно със своята 300 пехотна дивизия се установява в Ямбол. Той обсъжда с местната общественост идеята си да се изгради църква, която да увековечи спомена за руските войни и участието им във войната за освобождението на България. Решено било църквата да бъде вдигната на северната страна на възвишението Бакаджика. Мястото на строежа е там, където преди години се е издигал изгорелия манастир Свети Спас. Твърди се, че генерал Скобелев лично е избрал Бакаджика за място на бъдещия храм. Строежът започва в началото на 1879 година от руските войници от 300 пехотна дивизия. Църквата Свети Александър Невски е с размери 16 метра и 70 см дължина и 5 метра и 20 см ширина. В нея по стар обичай било направено и женско отделение за богомолките. Храмът е кръстен на бележития руски княз от 13 век Александър Невски, който е канонизиран от църквата. Средствата за строежа са набирани чрез волни пожертвования в Русия и в България. Сред дарителите са майката на генерал Скобелев, Олга Николаевна Полтавцева Скобелева и неговата сестра, княгиня Белоселска. Местното население е помагало предимно с труд. На празника Свети Спас местните продавали на търг вълна, жито, коноп и кожи, а средствата от продажбата влагали в касата за градежа на храма. На 12 май 1879 в навечерието на изтеглянето на руските войски от България, генерал Скобелев подарява на храма на престолно Евангелие и масивен гравиран кръст. След заминаването на руската армия, основната грижа за строежа пада върху свещеника на Скобелевата дивизия, иеромонах Партений Павлович Гетман. Той става и първият игумен на възникналия при храма манастир, носещ името на старата монашеска обител Свети Спас. През 1884 година храмът е открит. Към църквата е изградена малка магерница, където да се хранят монасите от манастира. Монасите създават и малко стопанство, като част от произведената продукция се продава по време на събора на Спасов ден. През 20-те години на 20 век църковната обител на Бакаджика е на подчинение на задграничната руска православна църква. Отговорник за България в тази църква е архиепископ Серафим Соболев, почитан като светец и чудотворец. През ноември 1925 той ръкополага в руския манастир иеромонах Кирил Александрович Попов, който е и последният руски калугер там. От 1934 обителта преминава под скиптъра на Българската православна църква. Климатът на Бакаджика е считан за лечебен, а легендата твърди, че това се дължи на светите молитвеници, живели някога тук. Постепенно църковно-манастирския комплекс се превръща в любимо място за ямболци. В българския алманах за 1893 четем: през горещината някои семейства от града отиват в Сливенските бани, а други на манастира Свети Спас, намиращ се на 15 км от града. Затова и към 1905 година иеромонах Ювеналий издига до манастира хижа Бакаджик. В
храм-паметник Свети Александър Невски днес може да се види интересна сбирка от руски икони, които са изработени от зографи-монаси на Киево-Печорската лавра. Запазени са и две руски църковни хоругви, като на едното е изобразен патронът и покровител на храма Свети Александър Невски. Те също са донесени от Киево-Печорската лавра. Иконостасът е дело на руски монаси. В олтара се намира дарохранителница с характерен руски кръст. Вероятно през 1915 година, когато игумен на манастира е Ювенали, в скалите срещу църквата е прокопана изкуствена пещера с дълбочина близо 15 метра с два входа, която е служила и за хладилник. Единият вход сега е зазидан. В пещерата се намира кладенец Аязмо със светена вода. Температурата в пещерата е постоянна 12 градуса. В кладенеца има постоянен воден стълб от 1,80 м до над 2 метра. Все още няма обяснение откъде идва тази светена вода. До кладенеца е пресъздадена сцената на срещата на Исус Христос с самарянката. Фигурите са в естествен размер. Преданието разказва, че са били подарени някога от Ватикана. Отцветени са в различни цветове. По средата на пещерата от двете страни в скалата са направени два релефа, които според иеромонах Софроний са ангели-пазители. В храма и Аязмото много хора са намерили утеха и изцеление, до което води голямата вяра и разнася славата на това свято място.